Историята на Bug Coffee накратко. Лично мен винаги са ме вълнували историите на хората. Историите за това как са създавали бизнеси, как създава човека като цяло. И за това реших и аз да споделя историята ни, как започнахме преди 10 години, през какво сме минали, и идеята на това е, че според мен има доста интересни неща, които се надявам да ви бъдат от полза. Идеята за Bug Coffee не е моя, колкото и да ми се иска да беше, и всъщност не е типичната романтика, толкова много обичах кафето, че го превърнах в бизнес. Идеята всъщност е на двама австралийци, които по това време живееха в България. Говориме за 2013-2014 година. Като един от тях, Ник, е голям фен на спешалти кафетата и преди да дойде в България е живял в Англия, където е създал контакти в индустрия. Не знам точно какъв е бил мисловният процес, но си е казал нещо от сорта: защо да не създам пекарна за кафе в България, която да изнася в Великобритания, заради контактите, които има. И логиката на тази идея е, че в България тогава, по това време, все още е доста ефтино да се отвори нов бизнес, да се стартира и конкретно да се направи пекарна за кафе. А пък след като има някакъв пазар в Великобритания, това е една добра първа крачка за развитието на бизнеса. Има няколко липсващи части от пъзела обаче. Ник не разбира много от печене на кафе, също така не може да се занимава много с бюрократичните неща, свързани с един бизнес. Не говорим просто чисто документация, но в един бизнес има и много дреболи, които не са толкова вълнуващи да се вършат, а Ник си е визионер човека, предприемач.